предупреждението само по себе си е последната стъпка. Тоест необходимо е предварително да се наблюдават определени процеси и явления, да имаме данни и информация за тях, по какъв начин се развиват и каква информация ни носят, каква опасност представляват. Тоест, изключително важно да се знае, че самото предупреждение не става напълно автоматизирано. Необходими са хора, обикновено са представители на институциите, които следва да вземат решения дали да се осъществи такова ранно предупреждение или не, на база на всички данни, които постъпват. Правомощията да вземат такова решение, да се извърши ранно предупреждение, имат следните лица. Това са министрите, областните управители, кметовете на общини, кметовете на населени места и кметските наместници. Както по отношение на националната система за ранно предупреждение и оповестяване, т.е. сирената система, така и по отношение на БГЛЕ. В Европа са 17 държавите, които разполагат с подобна система. Софтуерът по такъв начин е разработен, че вие може да изберете отделни населени места, отделни области, може да очертаете полигон. Като на база на това очертаване на този полигон, независимо в какъв вид става, за какъв вид фигура става дума, всички клетки, които попадат в него, автоматизирано ще изпратят съобщения в устройствата, които са свързани към съответните клетки. Получавате съобщение с съответния текст. Вижда се, че от системата BG Alert изписва се и текста, който показва нивото на самата опасност, след което има и вече текст, който указва дали има някаква опасност, в какво се изразява, включително с линк в самото съобщение, на който вие може да достъпите допълнително интернет страницата, която е създадена специално за тази част. Така че да, гражданите, предвид ограниченията, които има в броя на символи в самото съобщение, да могат да получат допълнителна информация в случай, че е необходимо. Когато имаме устройства с по-стар софтуер, тогава вече съобщението не изглежда като това, което до момента предоставих като информация, т.е. не се изписва надписа BG Alert, а имаме надпис сигнал от президента или Presidential Alert, което на практика е заложено от самите производители като начин на визуализиране, т.е. ние не можем да го променяме. С течение на времето, когато се обновят и се повиши броя на устройствата с по-съвременни операционни системи, на практика всички ще изглеждат съобщения от типа на първото, т.е. с надписа BG Alert и съответното допълнително пояснение. Това доведе и до объркването от миналата седмица, че всъщност се получава сигнал от президента, което не е така. Просто начина, по който е заложено в операционната система, позволява единствено и само така да изглежда. Президентската институция няма общо с тези съобщения. Виждате и официалния график, съгласно който ще се извършват тестовете на BG Alert. Започваме с област Габрово. Тестът е насрочен за утре, така че всички между 12 и 12.30, които разполагат с устройства, които поддържат технологията Cell Broadcast, ще имат възможност да получат съобщенията, които бяха показани на екран, дали във вида с надпис най-горната част BG Alert или този, който се получава за по-старите устройства с съответните операционни системи. Тестовете започват от утре. Започваме с област Габрово между 12 и 12.30 часа. Устройства, които поддържат технологията Cell Broadcast, ще получат такива съобщения. И ще продължи до 29 ноември, когато ние ще направим и национален тест. Как точно ще изглежда, ще се чува съобщението и хората, нали, какво да очакват? Първо съобщението, което ще получат, е с определен надпис, който казва дали е BG Alert, в зависимост от това каква операционна система имате, каква версия, или съобщение от президента, сигнал от президента, каквото поддържат по-старите устройства. Звука, който ще чувате, е специфичен, той е по стандарт, така че да може да привлече вниманието на всеки един от гражданите, който получава такова съобщение, пред важността на тези съобщения. Всички телефони ще го получат, независимо дали са с изключен звук или не. Независимо от това в какъв режим са, да, ще го получат съобщението, което е с най-висок приоритет. Възможно да има и устройства, които не поддържат тази технология, те няма да го получат. Няма значение мобилни операции.
оператор? Не, няма значение мобилния оператор. Абонатите и на трите мобилни оператора ще получават такива съобщения. Кой е упълномощен да ги изпраща тези съобщения? Реда за ранно предупреждение на населението е регламентиран със Закона за защита при бедствия, така че министрите, областните управители, кметовете на общини, кметовете на населени места и кметските наместници имат такова правомощие, както да действат националната система за ранно предупреждение и оповестяване, т.е. сирената система, така и да използват БГ Алерт. В училищата децата ще бъдат ли предупреждавани за такова съобщение, за да не се получи някакъв диспропорт? Всички граждани, независимо от тяхната възраст, които разполагат с устройства, които са в обхвата на съответните клетки, ще получат такива съобщения. Кога реално обаче започва да действа тази система, която започват тестовете от утре? Очакванията са ни в началото на следващата година да бъде въведена в експлоатация. В момента се разработва наредбата, която да регламентира съответните правила и процедури, по които да се използва.